Здравейте хора, ще го кача късно в България, когато ще качвам. Защото съм в Белгия и мобилните ми данни не искат да вървят, затова снимам и от камера. Не искат да вървят, просто не искат. И сега съм в Белгия, до близко градче, всъщност не близко. А ние сега къде сме? Бруш. Какво? Бруш. И Брухе. Yes. Снимам щото за YouTube. И ето тук е центъра. Ето хубави сгради. И така прекарваме си хубаво. В сряда стръгвам с самолета. Надявам се видеото да се е качило. Всъщност ще го кача и сега като се приберем, защото нямам интернет. Чао хора!